Да, здрасти на всички, аз съм Фогер БГ, но и съм много ядосан поради факта, че от миналото видео няма аудио и реших да запиша още едно. Тук с мен е Биг Фуле. И от тук не мога изляза, разбираш ли. Здрасти. Набързо го снимам видеото, защото даже не затворих и на Биг Фуле, защото така. Чакай, тия пичове откъде се появиха? Добре, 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 добре. Това видео се очертава да бъде много интересно. Добре, тук е джам. Беге пак ти, бе, грузник. Махай се, би ти, бе. Как да изляза, как да изляза? Трябва да хилнем, трябва да хилнем, трябва да хилнем. Трябва да хилнем! Разбираш ли? Трябва да хилнем! Аре, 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 аре. Тъпата най-движанка. Пускай, пускай, пускай. Къде ми е обжектива сега аз? Трябва да отива в някаква мина. Ой, пичовете зад мене! Добре, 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 добре. Ох, ох, ох. Бегай, бе, бегай, бе, бегай, бе. Нещо ми е в пиздроп. На. Не мога да тичам. Трябва да намерим бандажета. Ми аз умрях. Аз умрях. Браво на мене. Явно аз съм за навънка. Я да затворим вратата. Затвори това врата! Мерси, аре! Трябва да намеря мини. Окей, ги търсят тия мини. Един господ знае. Дали е от тука? Аре, бе! Не е от тука! Добре, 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 добре. Блоква е, for the bridge. На някакъв мост. Тиваме на някакъв мост. Айде, към моста. Тук има. Охо, тук има задърпане. Обичам да дърпам работи, тия са с мене, тия са при мене, тия са при мене. Беге, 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 беге. Отворих я, отворих я, отворих я. Влизам, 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 влизам. Много, много напечена работата. Охо, добре, жив съм. Май ми бягах. Бих поле. Трябва да скоча. Пара ти умря? Не, жив съм. Избягах и намерих батерия. Тук има някаква... А, господица, тая... Охо! Убих се както... Сега по погрешка ли скочих тук? Ме не съм. Тук що ми има? Трябва да намериме път. Нека явно трябва да слайднем или да... Аха! Ето ни. Добре. Тук има светлина, значи трябва сме да влезнем вътре. Добър вечер. Промъкна. Тя си клати детето. Нека си го клати. Взима бандаж. Мацка. Ти не си на... Мои клипите. Ма ти чуваш ли? Чувам я. Вау, добре. Охо, пичовете идват. Пичовете идват. На къде съм? Да, пичовете идват отвънка, аз съм се скрил вътре, аз трябва да изляза през прозореца. Еми, аре! Сега ще се крия в храстите. Аре, релодни днеска, може ли? Шоколорът. Абе, аре, аз... Фо тука се плаши с тия храсти като... Find him the goddammit. Аре. Аре, намерете ме, пичове. Охо, охо! Ето го, ето го. А то директно му уби. То директно му уби като ме намери.
Еми. Така би се пада. Тъпите минир. Тук има един чичак, аз няма се приближавам, ще пазвам дистанция от него. Така трябва. Така трябва. Що ще се покажа генерала от някъде. Защо не му отворя вратата? What? Ами... аз излязох отвън. Да. Сега ти е пичове. Тук има нещо. Тук има нещо. Сигурен съм. Щом има някакви храсти, значи всичко тук сме. Задължително, щом има храсти, значи сме на тук. Само интересно ми е какво има тука. Няма нищо, тръгвам си. Някой просто си разбил прозореца. Ритнал му един шут и той се разглобил горкия. Сега затукали сме. Тук отвори на вратата. Я да заключиме, за сигурно. Защото все пак тази врата е отдел сигурност. А ето е тая. Жена, добре ли си? Бей го тук. Тук имаше бандашка, аз я взех. Излазим. Следваме храсти. Чувки. Отясно. То пичага само пъшка, значи. То от всичко го е страх. Аз мисля си изключа най-движно, за да ги гледам по фенерите. Къде си? Това е слънце. Това беше... Има батерия в реката, не. Тук отворена вратата, значи сме на правилното място. От тук е разбита, значи сме още по-на правилното място. Нямам батерии. Защо се заключих отвътре? Излизам. Еми, аз бях горе до преди малко, ама ме убиха. И тия звуци, значи... Трябва да търса ръчка. А не трябва да търса някакво... Такова въртящо. Къде се пичвате? Май ме намериха. Охо, да! Добре. Абе, млъкме, бе. Пичага. Значи, отивам оттам, откъдето той дойде. Охо, не мога да... Охо, ма те много, бе. Много сте. Много. Трехюнен. Трябва хилнем. Не мога да хилнем от тие. Това е там, Мелни. Беге, бе! Беге, че ме дразниш ме! То пенер как ме тепаш, значи. Но си здрав. Убиха ме. Значи трябва да откриеме, че няма левър и да намериме да самия левър. Как елегантно се пуска най-движенката. Яд ме още, че...
Видеото нямаше хубаво аудио. Не знам даже изобщо ли бифоле е тука още, ама... Тука е тук. Ехе, намерих кран. А сега трябва да намеря мястото. То е едното добре, че намерих, ама другото къде беше? Нагоре беше. Добре, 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 добре. Намерих място. Сега се нуша ме гонат тия пишове, ама айде. Намерих мястото. Инсталирам. Айде, върти. Репидит ли, аре. Стана ли работата? Спря водата, така ли? Чакай, аз нищо не виждам. Не мога да скочим тук. Добре бе, какво спрях току-що, аз не разбрах. Ай па ти слизай доле. А така, пречукай се. Опак. Чакай па ти бе, къде се появи бе? Ти къде бе? Чакай бе. Къде дойде то, аз не разбрах. Бегай па ти бе, бегай бе, бегай бе, бегай бе. Пре-хюмен. Та ще ми излезна 10 човека да през една врата са. Тук мога ли се скрия под масата? Искам да хайдвам некъде, може ли? Не може. А, ето тук мога да хайдвам. Добре, че намерих някакъв... някакъв шкаф. Моля пикнем, не мога пикнем. Много пъшката. Той е в някакъв голем филм, пичагата. Гонат го някакви пичове и той... трябва хилнем. Сега с какво трябва да направя? Обжектива не ми се е променил. Бегай пъти бе. Е, то му би. Да. Добре, това ще е за този епизод.